Какво ще кажете за нашето пристигане? Студено с много сняг. Мисля, че ми е прекалено лека раница. Да. 40 кг не Не стига. става за тренировка за големи експедиции. Не, вече може да става малко. Доволен. Да. На видео е много добре, на добър. видео. Харесайте, абонирайте се за канала ни, споделете, направете ни канал и после го харесите и се абонирайте за него. О, е много готино тук. Много ме шофика. Камък. Чекай. Какво ще кажеш за приключението днес? Нямам думи. Ево. В момента снима видео, да. Кажи нещо. Казвам нещо, интересно беше, готино беше, бих повторила, потретила, почетвъртила, няма проблем. Няма проблем. Ти какво ще кажеш за днес? Могъщо. Подарил ли си се? Не. Сборята. Искам на десния бъчак. Ти си. Няма много, давам, да. 3, супер. Няма разада ли? Добре. Ако стана за един нощ за месце? Да. Окей, действаме. Не. Пръстите ги крепиш, аз не видех. Маркия стипен. Кой е скандален? Не. Акията Няма ли му вземе по-ефтино да си купи от... Няма камера. Голям кеф. Као, студ, камъни, прах и супер много радост отвътре. Ако трябва да сравниш с миналата седмица. С миналата седмица
По-сухо беше от миналата седмица. А, благодаря. Верно. О, голяма радост и звезди. И студ. Но си заслужава. Ама 4 за Worth your penny. Да. Яко. С Гориград. Веднъж бях на Барки 8 с нея и излизаме някъде по тъмно. И тя вади някаква ракия. От дядо и от Гориград и нагладно. Почваме. Не знам колко беше, ама беше хубава. Забавно връщане през гората беше като цяло. Весело такова. Ау, малата жено! И аз оста съм пил патока. Колега, какво ще кажеш за изпитанията днес? Изпитанията бяха изключително изпитателни, но ние ги изпитахме. И мисля, че сега трябва да си пиеме ромче. Нали беше вода, бе? Чайче, извинявайте, чайчето. Няма компромати. И мисля, че трябва да се наядем и купона да започне. Да се наядем. Харесайте, абонирайте се за канала. По канал, бе. Не, те са общи и там има... Ето, вид, много експериментират. Ани, горе да капва. Като беше мазника. Другия път ще Значи... All да.